отношение на Гао Лейбовиц. Корнер обаче за Балкани. Центриране и отново Игор Пластун с точна намеса. С глава успя да изчисти. Продължава обаче атаката. Кирил Десподов е преодолян. Ето го центрирането. Възможност за Балкани. Шут към вратата! А това е неговия четвърти матч. Разбира се, има малко по-малко от едно полувреме, за да стигне до нея. Тук обаче нещата стават много неприятни, защото